Здравейте! Намираме се пред Royal Garden 3. Казвам се Ивайло Добър, съм директор строителство от Galaxy Investment Group. В поредица от видеа ще ви разкажем за системите и материалите на лидерите в строителната индустрия, които предвиждаме в реализацията на нашия проект. Строителството на Royal Garden 3 започна през месец януари и вече сме на етап трета строителна плоча. Конструкциите на сградата са проектирани съгласно най-съвременните усъвършенствани строителни норми Еврокод, предоставяйки максимална сигурност и издръжливост при земетръс, вятър и други външни въздействия. За повишено ниво на шумоизолация между апартаментите се използва специални тухли Mladus Acoustic с ниво на звукоизолацията 56 дБ. За сравнение, при стандартните тухли този показател е 49 дБ. За хидроизолирането на сградите подбрахме решение на световните лидери Vandex и General Membrane, за които ще ви разкажа в следващите видеа. Фасадната топлоизолация на сградата е решена с каменна вата с дебелина 10 см. Освен отличните топлоизолационни качества, материалът има и някои ключови предимства, като негоримост, устойчивост на UV лъчи, както и максимално дишаща структура, което предпазва сградата от образуване на влага и мухъл. И не на последно място, каменната вата създава отлична акустична бариера прямо външния шум. Последните етажи и характерните за сградата еркери и акцента на ъгъл на фасадата се изпълняват с HPL на водещата компания в бранша Fundermax. С повече от вековна история, продуктите им са синоним на високо качество, устойчивост и естетика. Проектът ще се реализира с висок клас алуминиева дограма с строен стъклопакет. Външното стъкло с нисък соларен фактор отразява количеството слънчеви лъчи, които преминават през него и по този начин редуцира разходите за климатизация при силно слънцегреене. В същото време, вътрешното нискоемисионно стъкло отразява топлината от помещението и намалява загубите през студените месеци. За всички отворени части на фасадата са предвидени вградени комарници, а достъпът към големите тераси е решен с плъзгащи врати. В сградите е подсигурено отопление на ТЕЦ, а всеки апартамент ще бъде изпълнен с подово отопление. Предвижда се подготовка за монтаж на термопомпени агрегати въздух-вода за премиум апартаментите. Сградите ще бъдат защитени с система за превенция от наводнения. Очаквайте още видеа, в които ще ви запознаем в детайли с това как съчетаваме елегантен дизайн, съвременни удобства и строителство от най-висок клас в жилищен парк Royal Garden 3.